teraz musimy wiesnę. Jeśli pokażę indek, tu zmienię go w górę od komputera. Eto, jest raz na YouTube niko. Nešte jim pokažu jedin no specifičen dek, tako je skala, ubrkaj se. Za 10 od 11 do 12, tu čanžer jedno. Dek je dosta dobar. Imam ušti samo 4-3 zagubi v 12 arena i 5-6 i sinam heto toliko dobi. Ето. Плюс това вече има 70 000 пари. Ето. За първи път си друго. Но ето, вижте ми ги купите. Ако ми беше дал 34, имам 3900. Но така е добре. Сега ще ви покажа... Фак. Така, хора, ще изиграм един батъл. Само за вас ще изиграят им патрул. Добре. Извинете хора, майка. Тихо! Извинете хора, майка ми. Добре, стига си говори сама. Без това, колкото и да хейт, да хейт. Все пе. Просто... Просто не знам, но това е 10 лева хоп просто. Това е просто 10 лева хоп, нали? Кое е мудрено? И да, 6 лева скелетна. И тук ще бъде загуба. И 10 лева хоп, което е твърде много за тази арена. Имаше литки. Но имаш нов хок. Игра също pay to win. Аз не обичам такива pay to win, що? Има шанс да обърна играта. Ама е много малък. Ако той е дал еликсир, ще има шанс. Обърна играта, но докато той е дал еликсир. Добре, обърнах тук. Обърнах нещата. Ай, голям шанс да победя. На 16 лева литки, как брато. Не, фак, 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 фак. О, хора! Хора, хора! Хора, това беше много епична битка. Наистина, дека е доста добър за Найсена. За миг се оплаших. Но, хора, видяхте, дека е доста добър. Купнете го.
Ще срам, ако изиграте тези доста битки. Наистина, дека не е зле. Просто го купнете и ще видите, ще се изкачите с купите. Аз сега мисля да вдигам Challenger 1. Вече съм доста близко. Виждате, на 15 място съм тук. Доста се радвам, че за първи път ще стигна този успех, ако стоим в 11-та Challenger 1. Ще съм доста доволен. Има време до края на сезона, за да вдигна Challenger 1, но ще видя. Ето хора, нека видим този. Ето хора, един просто един добър дек за вашата арена. И да, хора, мисля за този епизод. И не за този епизод. Ще играем едно в едно с ето този. Добре, сега. Абонирайте се, дайте лайк нагоре. Чао, subscribe и споделят клипа. И чао. Просто купнете този ден и ще се изкачи на добре. Айде, чао!